Христос възкръсна днеска и в пътя на живота една голяма тайна за всички Той откри. И тя е, че когато умират на Голгота, възкръсват от смъртта си и нашите души. И този бистър извор ще блика, докогато отново на земята Той славно се яви. Сега е празник чуден и радват се сърцата, че Господ днес от гроба Сина си възкреси. Възкръсват ни очите от мъка заслепени, да видим, че небето отваря се за нас, че поривите наши в Христа са обновени, да дават плодоносен и изобилен клас. Възкръсват ни мечтите в този хубав ден. Разхождаме се с мисли в безкрайното небе. Не чувстваме греха си, защото е простен, защото храм на Бога е нашето сърце. Възкръсват ни сърцата, убити от греха ни, и стават вечен извор на живата вода. Тогава рухват всички вериги на страха ни и радваме се в Бога на чудна свобода. Възкръсват ни ръцете, с гвозди и ръждиви тях земното богатство и слава прикова, но Бог сърцата твърди направи милостиви. Това е дар небесен и чудо е това. Възкръсва мисълта ни, греховна и коварна, която е начало на всеки земен път. И Бог постави надпис с посоката най-вярна на всеки непроучен, мисловен кръстопът. Победата, която Христос за нас донесе, с нищо на земята не можем да сравним. Тогава нека кажем: наистина възкресе! И нека да се молим край да устоим. Христос възкресе!